Ето, имам карта, първа, това е на Lloyds Bank, вътре в, вътре в това, вътре в Англия, Lloyds Bank, ето ми е черната карта, ето ми е на Metro Bank картата, е така, прикриваме на Metro Bank картата ми, с тия две английски карти, отивам навсякъде по света, тът, цъкаме е така и готово, мога да се платя, нали, ето и другата карта, е така, тът, цъкам и си плащам, нали, много е удобно, много съм доволен, нямам никакъв проблем с банковата система, работи. Ма, таксите са малко височки, първо. Второ, някакси чувствам се едно макартел, не чувствам голяма конкуренция между банките. И трето и по-важното, проблемът е главно с Централната банка. Централните банки буквално се решават колко цъкат се принтират, кога цъкат. Аз не съм окей цените днес в магазина да са по 2 спрямо преди 2 години. Аз не съм окей с това. Но никой не ме попита мен. Но хората си мислят, че който има банков акаунт, няма нужда от биткоин. Биткоин те спасява от инфлацията, която ти не желаеш, ако имаш силово вещество в главата. Биткоин те спасява от правителството ти, което утре ще ти вземе всичките имоти и утре ще ти вземе всичките пари, когато заявят имаме ситуация, която е критична. Анкетата. Според вас приемливо ли е държавата да може да ви конфискува парите и имуществото при критична ситуация? Да, 6%, не, 94%. Знаете ли кой е отговорил да, 6%? Той, който почти нищо няма. Той няма какво да губи. Той си казва, нека да им ги вземат на богатите. Нека на богатите им ги вземат нещата. Мръсници гадни. Богати. Не заслужават. Нека да им ги вземат. В България как покриха ситуацията с Трудо? Още от света, безпрецедентна стъпка спрямо протеста срещу задължителната вакцинация в Канада. Премиерът Джастин Трюдо задейства закона за извънредните мерки срещу протестиращите шофьори на камиони. Така, без съдебна заповед, банките ще могат да замразяват личните сметки на всеки свързан с протеста. Министър-председателят обяви, че все пак се надява тези мерки да бъдат ограничени във времето и пропорционални, като няма да му се наложи да използва армията. Протестите срещу задължителната имунизация и мерките срещу COVID-19 парализираха в продължение на 6 дни столицата Отава и основният мост, свързващ Канада с Съединените щати. Няма да му се наложи да използва армията. Само забележи как звучи. Да използваш армията срещу народа си. Нали? Това означава. Да извикам армията, да извикам военните, да извикам тия, които са с тежка военна екипировка. Било то привозни средства, било то оръжие, било то газ, било то бомби, било то каквото и да било. Ще ги извикам тия да дойдат да се справят с народа, който протестира. И само забележете иронията, която просто не знам как да го скомуникирам, но ужасно важно с храни, заради това ще го вторя отново. Кой плаща заплатите на военните? Кой им закупи екипировката? Кой им плати за обучението, ако не народа? Откъде дойдоха парите, бе? Те ли си ги изкараха? Те ли писаха софтуер? Те ли бачкаха по сторейжите? Буквално храни куче да те лае е положението. И пак казва, за да не е нужда да използва военните, заради това какво ще направи? Просто ще им замразява акаунтите. Както коментирахме, от кой те е страх повече? От военните, тези същите воени, които са от твоята нация. Българин си, те е страх от българските воени. Кво ще направят? Ще прибият до смърт. Сериозно, това ли е реалността, в която живеем? Страх те е от войската, на която ти плащаш заплатите, да не те прибият до смърт, да не те застрелят. Това нормално ли ви се струва? И сега, за да не е толкова нагледно, да те е страх да не ти заключат парите, да трябва да ръщаш на близки роднини, да бъдат изнервени, защото трябва да хранят. В следващия момент, какво правим? Какво правим в следващия момент? Кои на тях изпарат банковите акаунти?